Здравейте с новините по света и у нас. Опашки за ваксини и тази сутрин в болница Свети Иван Рилски в София. Кабинетът беше отворен преди час и стана ясно, че ще работи, докато се изчерпят количествата от AstraZeneca, с които разполагат. С приоритет ще се имунизират хората от фази 3 и 4. Кабинетът е отворен и за хора извън приоритетните групи. Някои се наредиха на опашката от рано сутринта и успяха да се ваксинират. Спорвах се поне два пъти, но свърши ваксината. Съпруга ми успя да се ваксинира. Къде се пробвахте? Тук пак. Но просто и днес също мога да чакам най-много до 10:30, като след това трябва да отида на работа. В ВМА-то чаках 2 часа и половина и не можах да се ваксинирам, защото се свършиха. Сега първа ме ваксинираха тук. Благодаря ви. За ново разпределение на ваксините между личните лекари и имунизационните пунктове настояват общопрактикуващи лекари. Те подготвят и писмо с препоръки до здравния министър. В деня започва доктор Захаринка Вълканова, която работи в Пловдивското село Крумово, обясни, че днес очаква да получи един флакон от 10 дози, които няма как да стигнат до всички желаещи. Оказва се, че вакцинацията предимно се раздаде на имунизационните центрове, което няма лошо, но ние направихме едни списъци и редно беше да първо да вакцинираме рисковите групи, т.е. четвърта група. А в имунизационните центрове, за съжаление, посещават предимно млади хора, предимно хора, които нямат такъв голям риск. Списъците, които ги направихме, станаха почти безсмислени, защото аз днес като получа един флакон, кого по-напред да вакцинирам? Велико Търново, Добрич и Смолян са трите нови области в страната, които влязоха в червената зона по разпространение на COVID-19 само за седмица. Така областите в червено с заболяемост 120 на 100 000 души вече са 22. В София и Бургас заразените са 362 на 100 000 души. В Кюстендил заболелите са 487 на 100 000. Данните са на Националния център по заразни и паразитни болести. А последните данни на един информационен портал показват, че 2588 са новите случаи на коронавирус при направени 16179 теста. Това означава, че 16% са положителни. Броят на новозаразените от COVID-19 в света се е увеличил през последните 7 дни за първи път от 7 седмици. Това обявиха от Световната здравна организация. Генералният директор на организацията определи статистиката като разочароваща, но не изненадваща. Той призова страните да не разхлабват мерките. Експерти от СЗО заявиха, че вече има данни, че ваксините дават резултат. Но е твърде рано и нереалистично да се мисли, че до края на 2021 светът ще се освободи от COVID-19. Подготовката за изборите в чужбина е започнала отдавна заради мерките и ограниченията около пандемията. За тези избори ще бъдат открити повече секции в други държави, отколкото до сега, разкри в сутрешния блок на БНТ външният министър Екатерина Захариева. Продължава събирането на заявления за гласуване от чужбина и тогава ще може да кажем окончателния брой на секциите, които ще разкрием, но до момента са 385 секциите, т.е. повече с повече от 10, 14 секции, ако се не лъжа, от миналите избори. Но така или иначе, ние продължаваме, ЦИК продължава да събира заявления, ще вземем решение окончателно. Ние сме в постоянна връзка, имат указания нашите посланици и с властите в съответните държави. Имаме дадени съгласия на 76 държави. В Централната избирателна комисия от 16 часа ще се проведе жребий за определяне на поредните номера на партиите и коалициите в бюлетината за гласуване за народни представители на 4 април. В 17 часа ще се проведе жребий на реда за представяне на кандидатите, регистрирани от партиите и коалициите в различните форми на предизборна кампания по БНТ и БНР. Тегленето на жребия се извършва публично и ще се излъчва по БНТ, като на него могат да присъстват по един представител на партия и двама представители на коалиция. Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, в мобилното приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа ни успешен ден! Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия.
След поредицата дни с необичайно топло за сезона време и днес температурите ще бъдат съществено по-ниски, но всъщност близки до типичните за началото на месец март. В близките дни ни очаква ново съществено затопляне и слънчево време. Още в близките часове, в по-голямата част от страната, облачността бързо ще намалее до предимно слънчево време, но в източна България ще се задържи по-често значителна. Ще духоумерен северо-западен в източните райони северен вятър. Максималните температури ще бъдат от 8 до 13 градуса, в София около 9. Още по-ветровито ще бъде в планините с умерен, временно силен северен вятър. В близките часове облачността ще е значителна, а на места в централна Стара планина все още ще превалява слаб сняг. Опасността от лавини извън обработените ски писти остава много висока. Това е прогнозата за днес. Приятен ден!